Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате еротичен потик. Колко често ви се е случвало да искате да си доставите удоволствие, а да не е имало как? Забравете за този проблем. Представяме ви нещо ново и уникално. Това е новият ви малък приятел, вибраторът Ики. Той е релефен и много удобен. Ики ще ви бъде на разположение 24 часа. Можете да се обадите на телефон 0969 за да получите вашия нов вибратор Ики. И най-важното, ще получите вашия вибратор Ики в дискретна опаковка. Така никой от вашите съседи няма да разбере вашата малка тайна. Доставяйте си удоволствие, когато и където поискате, на работа, вкъщи, в асансьора, в рейса, в магазина, в аптеката, а защо не и в киното? Можете да си позволите удоволствие навсякъде, защото той е малък и компактен. Можете да го носите дори в дамската си чанта. Поръчайте новия вибратор само за 129,90 лв. Обадете се на телефон 0969 69. Нашите оператори ви очакват.